Намираме се в Golden Square. Това е един много малък парк в Сохо, Лондон, в който обаче има и български принос. Малко по-встрани от нас има едни рози, които са засадени именно от българите, които живеят в Лондон и носят своята история. Ако разгледате нашия канал и нашата Facebook страница, ще намерите и малко повече подробности именно за историята на тези рози. Тук и сега обаче ще ви представя една дама, която има и българско име. То е Валентина, а тя ще ни разкаже цялата си история и как стигна до там да има българско име. Но първо, моля те, кажи ми какво е китайското ти име. Здравей, китайско ми име е Ю Сян Лин. Ю Сян означава да лежа в космоса. И затова, когато почнах да уча български, в нашата група всеки от нас поручихме по едно българско име. И нашата преподавателка ми даде име Валентина, защото Валентина Терешкова е първа космонавка. Летящ старт си имала ти с срещата си с българската история. Защо и как стигна до българска история? Ти си студент в Великобритания, нали така? Сега съм студент в университет Бирмингам по политология. Беше много случайно. Когато почнах да уча български език 2014 година, може и да уча румънски, може да уча и полски, просто много случайно, но след като почнах да уча български език, почнах да разбера повече за България и като завърших български език в Пекин, заминах за Англия и тук продължих образование, но е по-специфично за политически живот в България. И сега, сега ще почна трета година докторантура. Ще почна да пиша една дисертация. Тъкмо приключих една година в България. Там събрах достатъчно материали и сега ще почна да пиша. На каква тема ще пишеш? Темата е устойчивост на българските партии. Как една партия може да стане устойчива? Защо една партия е устойчива? Защо друга партия идва и си тръгва много бързо? И какво е мнението ти? Как една партия в България може да бъде устойчива? Мисля, че това е... може да дебатираме. Аз имам мнение, че е добре повече внимание върху по-надолу, примерно на област или на община, или на градове, или на села. Когато достатъчно внимание е са там и може хората, които са от една партия, да създадат много връзки с тези населени места, да имат офиси и да редовно да правят събрания, мероприятия, така да имат едно много приятелски отношение с избиратели. И това означава, че когато може би една партия има някаква трудни времена, но все пак има тези подкрепа от села, градове и така може да преминава една партия, да преминава и хубаво време, и трудно време и да става една устойчива партия. Намираме се в периода преди избори. Ти вече си се запознала с нашите политически партии и с ситуацията в България. Според теб какъв ще бъде развоя на събитията след изборите? След изборите се очаква да има редовно правителство и може би ще има, защото иначе граждани са много изморителни, ако пак трябва да ги накара да гласуват. И ще видим след да има редовно правителство, колко дълго време може да бъде това правителство. Надяваме да е дълго време. Мислиш ли, че след тези избори ще успеем да съставим правителство или по-скоро ни чакат още едни избори? По-добре да
да мислим, че ще има правителство, защото иначе за какво е целта да има избори? Вече имаш наблюдения и по отношение на избирателната активност в България. Смяташ ли, че на тези избори ще има достатъчно голяма избирателна активност? Повечето хора са много изморени и затова избирателна активност е, за да се повиши избирателна активност, сега всъщност се очаква още половин месец. Дали хора да могат да бъдат мобилизират, да вярват, да отиват да гласуват отново. И да се надяваме да са сравнително не са чак толкова ниска избирателна активност. Какво би посъветвала нашите политици? Мисля, че за политици, които са на централно ниво, може би е добре да повече как може да мотивират политици, които са по-близо до хората, като кметове, общински съветници. Защото именно тези политици на местно ниво са най-близо до хора и се грижат за ежедневие на хора да ги решат проблеми. И затова трябва, мисля, че повече грижи към тези политици на местно ниво. Как би се опитала да мотивираш хората да отидат и да гласуват? Какво би им казала, за да имат те мотивация да отидат и да гласуват? Ами, мисля, че то много трудно да става само за един разговор и за една предизборна кампания. Ако хора има желание да гласуват, ще ходят да гласуват. Това нещо дългосрочен план. Трудно да се промени за една предизборна кампания, но тук, ако може да има повече години, да има по-силно гражданско общество, граждани да се интересуват от обществени дела, не само своята работа и своето семейство. Това ще трябва работа много години. Особено като споменахме внимание надолу, тези да имат една партия, да има мрежа на различни градове и села. По този начин тези партийни активисти на долно ниво може да се погрижат на граждани и граждани да се чувстват, че тази партия наистина прави нещата. И така, ако може да продължи и постепенно пак ще излиза да гласува граждани. Но сега за една предизборна кампания времето просто е много късо, за да се има голяма промяна. Тоест, разбирам, че според теб трябва да има дългосрочно постоянство в политиките на една партия, за да може да си изгради доверие в избирателите. Да. Това времето е много важно. И за да изградим доверие и след това, когато партия с това доверие от граждани влиза в парламент, правителство, когато трябва да реши тези проблеми, свързани с развитие на цялата държава, примерно как да оправи БДЖ, това пак е трябва дългосрочна стратегия. Тези големите въпроси с управление на държавата, с връзки с избиратели, просто трябва много време. Искам и се сега да те извадя малко от политиката и да те върна назад във времето, когато взимаше своето решение как ще продължиш образованието си, защо изобщо се насочи отвъд граница за твоето образование. Когато завърших български език, тогава имах... Как стигна до българският език? Ти беше в Китай? В Пекин? Да.
И как се стигна до това ти да учиш български? Бях в моя малко градче Чичжоу в юго-източна, юго-източна част на Китай. Тогава завърших гимназия и ученици се много вълнуват. Ще ходим до университет, ама какво да уча? Не знам какво да уча. В гимназия съм учила английски и ми е интересно някой чужд език. Може да продължа да уча английски, може да уча някой друг език. Ама това не е проблем, защото ако някой нов език, аз нямам предварително знание, така че да е български, да е корейски, вьетнамски, то просто така. И затова кандидатствах на най-хубавия университет в Китай за чужди език, се казва Пекинския университет за чужди езици, и появих желание да уча чужда филология и се съгласих те да разпределят какво да уча аз. Защото това е добре за университет, те да имат, за всеки език да имат достатъчни студенти да учат. И всъщност точно по тази логика нашата група български език има 24 студенти. И то всяка, когато има нова група, винаги 24 студенти. Не е, че тази година 24, друга година само 10. Не, това е гарантирано. Точно заради тази политика на университет и нашето желание, че сме съгласни да бъдем разпределени. Защо за мен наистина няма значение дали да уча български или сръбски. Беше толкова случайно, така почнах да уча български. Помниш ли първия си урок по български? Имаш ли някоя първа дума, която ти направи впечатление? Здравей, благодаря. Не мога да разбера тези здраве, благодаря, тези толкова често използвани думи са толкова дълги и сложни, но се свикнахме. В предварителния разговор с теб си говорихме, че докато в българският език, когато се срещнеш с един човек, го питаш здравей, как си, на китайски този първи поздрав звучи по друг начин. Да, в Китай, всъщност в Китай, като питаш как си в Китай, виж какво хората могат да ти говорят, добре съм, точка, или не съм добре, точка. Не дава много информация и затова китайци измислят да питат, ял ли си? И тогава ти ще говориш, дали си ял или дали не си ял. Ако не си ял и аз не съм яла, значи може да ходим да хапнем заедно. Затова... Ами също, това е един черта на китайска култура, защото в китайска култура много хапване е много важно. Три пъти ядене на деня, абсолютно. Може да си много заета, обаче трябва да ядеш три пъти на ден. И за това, когато говорим, питаме дали си яла, да те напомня време да ядеш. И за това яла ли си е един начин да почнем разговор в Китай. Колко е голяма разликата между китайския и българския? Знам, че може би е дори риторичен този въпрос, но намираш ли прилики? Има прилики. Всъщност, примерно чай на китайски е ча, на български е чай. Почти едно и също. И затова тези малки думи са подобни. Как виждаш своето бъдеще? Сега на къде? Сега на Бирмингам. Там почти почна една година да пиша дисертация. Но мисля, че съм събрала достатъчно интересни материали от България и много съм благодарна на всички хора, които са ми помогнали, когато бях в България, когато събрах различни книги, информации, информация от интернет. И мисля, че с техните помощ аз имам много неща в главата. Сега само трябва тези неща да протича по най-естествения начин, да напиша нещо, което звучи добре на английски. И след като напишеш дисертацията, би ли се върнала в България? Би ли останала да живееш в България? То тогава има още една година. Мисля, че е добре тази година да помисля следваща стъпка, какво ще бъде. И е добре да не бързам, да вземам бързо решение, да мисля добре, наистина. И тогава мисля, че светът е голям и спасение древно аз. Така че не се притеснявам много. Каквото тогава. Трябва да помисля добре преди да вземам някакво решение. И все пак, какво би те накарало да останеш да живееш в България? Или може би какво не ти стига, за да отидеш да живееш в България?
В България е много, много интересно, много спокойно. Не като тук на толкова много хора. България е по-спокойно е. И някакъв си време назад, като пътуваш с ПДЖ, памен влак, там ваго е от Съветски съюз времето. Време назад, направо си в историята. Интересно е България. И градове, зеленина, чистичко. Мисля, че е добре в България. Англия или България? Англия тук, като искам да мога да пиша дисертация, ще ми трябва научни ръководители. Те са тук. Те ще ме обучават какво да пиша, така нататък. Ако говорим за твоя живот, къде би искала да живееш? Англия или България? Какво искам да живея, зависи какво правя и зависи от връзки между мен и други приятели, така че аз сега почна докторантура, сега почна трета година, не съм прибрана в Китай за 2 години. Липсва ли ти? Да, и може би като завърша да мисля дали да ходя там, да се прибера там. Какво искаш да кажеш на всички българи, които в момента ни гледат и слушат? Мисля, че всеки парламентарни избори са важни, макар че са четвърти път. Но за това може да малко да помисли, да погледне тези листи на кандидат, на депутат. Може би няма достатъчно време, но да се погрижи малко и да види дали има смислени хора в лист и какво са техните идеи, приоритети и да вземат решение да гласуват. Много ти благодаря.